По принцип, всяка метал група ми звучеше еднакво и не ми пукаше каква, коя група слушам, защото звучи като следващата. Докато не се запознах с Neverprey. Когато се преместих да живея в София, първата ми работа, която почнах да работя, беше в кол-център. Въпреки, че работата беше шит, хората, с които се запознах и колегите, с които се сближих, ми станаха буквално като семейство, защото аз, освен приятелите си, нямах други хора тук в София, роднини и такива неща. Имах дълъг период от време, в който с менеджера ми и с още един колега ходихме на фитнес заедно и той да сближи още повече и да сприятели още повече. Не го слушайте, хора, Иванко говори, той малко послъгва. Аз работех неговата работа вместо него, а пък той седеше вкъщи в сухата река и се депресираше по цял ден заради Рона. И така, работех в кол-центъра, бях чирак на менеджера му и оправях пердетата, обучавах всичките менеджери в компанията да свирят на гадулки и те от време на време ме раниха с банани и ми даваха да ям, защото съм добро животно. И така, аз изкарвах на Иван заплатата. И я работех тая работа около година и половина. И въпреки, че работата е шит и всеки във фирмата казва, кога ще дойде и моя ден, защото всеки напуска рано или късно там. Когато някой напуска, празнува, черпи, другите го поздравяват, радват се за него и така. Да, обаче, когато аз напуснах, колегите ми всъщност не слушат много-много метал. Колегите ми направиха подарък. А това да направиш подарък на някой, който напуска, е много-много рядко. Защото другите от отбора, които до момента бяха напуснали, не бях виждал да са им правили подаръци по този повод. А аз, когато напуснах, колегите ми бяха организирали, нали, изненада и ми бяха направили подарък. И по случайност един от колегите ми е приятел с членове от Neverprey. Поздрави на Виктор, здрасти Виви, мерси за подаръка много и за идеята. Та, колегите ми подариха двата албума на Neverprey плюс две тениски на Neverprey. До момента само бях чувал за Neverprey, не бях ги слушал наистина. И когато си тръгвах от фирмата, просто си отворих Spotify, пуснах си Neverprey, почнах да слушам и той буквално ми върна цялата мотивация и цялата любов към метала отново. Любов към гадната, отвратителна, мазна музика отново. И за това аз обичам колегите си до такава степен, че буквално те ми бяха като семейство и се разделих с тях и в момента, в който се разделям и с тях. Поздрави на менеджера ми Сайлас, този човек много, много, много го обичам, на Денис, Иван Загаров, на Виви, на Вили, на всички. Направиха ми подарък, който освен материален подарък, те ми върнаха и отново и мотивацията да продължа да се занимавам с музика. Защото до момента го правих много-много на сила и не беше истински. Нямах много-много желание да го правя, обаче го правих на сила само заради, нали, заради YouTube канала и нямаше тази магия. И за това, хора, просто искам да ви кажа. Обичам Neverprey, защото си обичам колегите на работа, които ми бяха като семейство. И искам този момент да го запечатам завинаги в живота си. Затова аз ще направя сега и това. Чак! Neverprey! Play 21! Play 25! Малко да разморда! Не, скоро няма да се изчисти банята, от сега нататък всеки сапун е дефектен. Shoutout на Cut Shot Studios и мерси на Бат Миро за хубавата татуировка. То я ще помотива. Та не знам дали след последен път, като, нали, детайвах и споменах за те, дали е имало някакъв ефект, защото все пак половият са ни общо познати, нали? Да. Избери си цвят между жълто с лилаво или светло-синьо с светло-зелено. Светло-синьо с светло-зелено. Добре.
Не знам какво имаш предвид, но звучи готи. Имам подарък за тебе. Тъй ли бе? А, маняк! И беш ли са, бе? Ей, ела така. Това е много малко, много малко. Голямо, голямо. Кое е бе? Мисля, че е бомба. А! Ама то хубаво. Еми то хубаво, бе. Дай да снимам да си изкепиш. Еба ти би дал на джията. Damn boy! Аз не я виждам. А, всъщност виждам. Да. Малко трудно да я видиш. Нещо, бас якото. Отива ти? Да, мерси. Супер. Абонирайте се за Cut Shot Studio. Точно така. Имате ли YouTube канал? Гейте в видеото на момчето. Добре, ще оставя инстаграма в описанието. Cut Shot. Ще го тагна.